Бог 7, аз съм Орнинг и това е последният епизод на Слем за този сезон. Да, и тук при него съм аз. И това ще е последният епизод, с 15 за мен и 10 за него. И в този епизод мисля да направим българското знаме. Спокойно ще има втори сезон, обещавам ви, че ще има втори сезон, който след колко време ще го правим? Веднага ще го започнем. Първи епизод, че или утре, или други ден. Да, и какво ще правим в него? Ай, ще направим си една къщичка, че както имаме, смисъл така отвън, смисъл, че както имаме толкова много, такива. Материали имаме, да. Много. Добре, и сега аз отивам да търся овце и да ги отсветявам. Така. Тук взех някакъв грас, не знам що. Вижа! Вземи тези всичките, само вълна ми дай, пък аз ще оформям как ще изглежда. Добре, ти там, на последния, там най-горе, нали? Искаш да стане двойно, смисъл на, не от едната страна само. Омага, пак виждам бъга. Виждам някакъв грабане на вин човек. И дън... Ами аз си сменя на... Аз виждам човек и дънджан, ама... Читерско. Не бе, виждам дънджан. Овца, yes. Аз тук от една овца ще обидисам. Е така. И ще чакам да яде. И ще чакам да я пасе трева и тя пак ще ви такова. Пак ще порасти. Басио е винаги като влезна в сървъра и има басио лага. Така, чакам сега някой от тях да хапне. Яш, ма! Помагаш. Аре бе, чакай, тук ще отсети още една. На шорт най-не лаги. Чакай, сега ще дойда до тебе, тъмо ще ти помогна. Тук ми овце, ма... чай, ито седи, ес, прости. Така, взех. Ито седи, отей. Ама имаш ножица? Ама аз нямам ножица, как да го правя? Чай, ти се направи зелено, те ще... Три още една коза. Ти ще направи в червено. Трак. Чай малко, че нещо ми лагна. Нещо ми лагна. Нещо ти плагна, магна. О, да. Здравей, зеленовца. Как се разминаме? Бело-зелено и червено, бело-зелено и червено. Трябва ни поне 10 от всеки вид. Да. Трябва ни поне 10. Аре, яш, ма! Кома да беше? Споко. Яш. Споко, бе. Споко. Боко. О, да, и то си пораснало. Чай, ей, с бялата трябва да я обръсне и няма. Не да отсетям, защото и бяло не трябва. Имаш някакъв айрон в теб? Ха-ха! Той спадна тук в равина, човек. Не умира. Имаш такова... Айрон нямам. Ям молица. Ами, знаеш сега с арей мини мапа, дали мога директно да си отида в къщите? Не можеш, ама той ти показва къде ти е къщата. Ма мога ли да пиша хоум някакво си? Не, такова. Не, няма команди. Омага, не си взех храна, но съм зле. Аре, Яш. Здравей. О, да, ако ми се врежда. Омага, пак почва малко да ми лаги. Като събереш по 10 от всичките кали, защото... Имам сега 13 зелена, 5... 9 обикновена и... Чакай малко. Аре, Яш, ти бе! Ох, че сме тъпи и не сме направили портал към Мадабатите. Аре, първият епизод ще е портал към Мада, аре. Аре. Все пак той е първи сезон. Пък аз гледах за 3 сезона на Minecraft TV. 4D. Но всъщност за 2. Защото аз... По принцип, от трети сезон съм с тая къща, тъй че... Аре! Сървайвал няма съм с тая къща, аз
си построя нова, защото и втори и трети сезон ще съм с една къща, защото така е по-добре. Тъмъж малко повече ще се развиш. Аз пък спечелих конкурса на футбол на ново за най-добро футбол, за най-добра спортна постройка. Браво, ти извиняваш ме. Айде. О, чай малко, колко взима? Колко взима тоя меч, виж? С броня ми взима 1,5. Е, къв е тоя тъп меч, аз после пак ще го е... Абе, с броня съм, бе, си да се досвал. Аз после пак ще... Моля ли да убия овцете? Да, ако видиш бяла, не я убивай, кажи ми. Да, бе, убих зелената. Убей. Добре, дай ми вълната да отида да го направя. Чакай, не трябва ми още една бяла. 9 ми е. Наре, пасиве, циганко. Е, тая червена и не оби. С един удар ги свалям, бат. А, намерих бяла. Сори за чите хора, но просто не мога да се измъкна от тук. То хиляваме неща. Айде, точно. Аз отивам... Добре, ай, чакаме се в къщата. Аре. О, аз не мога бягам, е жалко. Що, и аз нямам храна. Аз съм на 2 вучета, човек. Ама аз съм на 3. Ага. Вай, из дефолт виждам дупка, разбираш ли бате? Да бе, аз видях 2. За сега не, даже 3. Давай, това е дънджон тук, давай също. После тук във втори или трети епизод трябва да изравняваме, че глико е неравно. И какво правим сега, бъде? Трябва да украсяваме, да слагаме там някакви яки неща. Стане хипер яко. Окей. Готово, чакай, ето. Добре, да. Айми ги аз сега ще направя фенс и... качи се отгоре, най-отгоре, за да може аз да се телепортираме да направим това. Добре. Чай да се взема храна да яме. Ще взема курс, ще взема хляб. I wanna be drunk. Но е ако песничка. Чикаме, мати. Добре, аз направих, къде си сега, качи ли се отгоре? Ами не, защото ние сме си направили стълби за на покрива, аз сега ще направя. Добре. Чай, ти как се правиха, бе? А, е така. Къде ги правиш тези стълби? Айде върху лятната къща! А, да, да! Е, какво да, да, бе, знаеш какво яко ще? Абе, айде тук, бе! Хубаво! Направи ли стълби за покрива? Чакай, че две стълбички не ме стигнаха. Ти не знаеш как се скрипиш от тук, къде са? Ай така. Чакай, щупи го ти! Щупи го ти! Ами да мога да се качава, бате. Ма щупи го! Сега. Е, последното не мога го щупя. Добре, аз ще го чупя за брадата. А, така. 1, 2, 3. Айде. Аре, бе, точно едно не ми стига! Оф, сори, ама ти ме дразни много. Така. Ате. Айде, кош. Чай! Слагам един крафтинг тейбъл. Айде тук. Чакай. Добре, се чакай се. Аз никаква храна нямам, бате. Браво на тебе. А,
Питам как скоро ще падна. После ще скоча в морето от тука. Няма спиш. Дали? Че да ми направиш червено зелено бяло. А? Да ми направиш червено зелено бяло. Не ще го пиши. Ще как ще устроя. Не беше глас. The Bulgarian flag, млак. Лак. Това, бат. Как се получава? Гледаш ли? Чакай да го направим. Давай, как е? Давай, добре, ла! О, мага, усещам как падам. О, не ми стига нормалната вълна, две. Чакай, трябва да имаме. Читнах си две. Ей, сега накарай да скоча. Пухче се. Нахамно. Гледай, бати, какво як се получил. Ама аз сега какво ще правя, как ще слезна от тука? А слушай фенс там, бе! Виж, увърни се! Слушай фенс и там! Къде ти соча? Дай, дай напред, напред. Дай напред. Абе напред и там къде ти слава фенса да го придържа, знамето е, служи още. Отчин. Абе, аз ти така. Абе, остин го, бе, служи го, бе, нещо грозно си. Иначе. А, догоре! А, добро утро. Просън, паднах точно върху това, бе. Е, така ли? Да. Уху! Добре, гледай сега, гледай сега съм джумпър, бе. Чакай, чакай, чакай. Така, сега... Не го изпускай, не го изпускай. Чакай, сега пловецът ще скочи, треньорът ще очаква да направи нещо, което въобще не е нервен. Скочай, бе! И той. Просъм. Той направи великолепни скоки за... И... Абе, дай ми някаква храна, бе, аз тука... И за награда ще го праснеш с един шамар. Какво тузарско. Трябваше да го направя с още едно, чакай. Повечко то... То три квадратчета и свършил, чакай сега. Повечко да е то. Кво това тъпо нещо? То? Така не е хубаво. Не, yep. Така виж. Толкова споне да е, не е то... Такова едно късло. Като на катерицата. Няма да го кажа, как ще го кажа. Така по-добре. Ааа, така вече стана. От ручко е да го виждаш от километри. От 30... А, да, зърнят ми е така. Обичайния вон... Този вон да слези няма да се реши. От моето съблезнование. Добре, сега ще пусна вълната отдолу. И изчакайте малко. Чай ще заглуша. О, да! Щом вълната скача, това означава, че я ще мога. Да пробвам. Джеки Чан! Джеки Чан скача! Оооо! Права на Джеки Чан! Цигани не от всякъде. Що стана? Дронит. Сори, пичове, но... Ама пише експрес дронит. Да, бе, аз умрях, щът бях под водата, много съм тъп. Останах под водата в басейна, много съм тъп. И сега ще се грабна айтемите. Които ако са се изчерпали, така ще се гръмна, знам, че... Наси, бе, тука ли си? Да, чакай малко. Года стара планина, тири-ри-ри, до ней дуна,
сине. Ти-ли-ли-ли. Слънце, трагия, ти-ли-ли-ли. Огрява. Омага. Какво глупости прекрасно? Аспирина, пламене, родина, ти-ли-ли-ли. Пива, родина, ти-ли-ли-ли. Ти си земен рай. Ти-ли-ли-ли. Тука ли се? Ами не бе, човек! Няма ма! Намирам се в... То пак нещо му стана, пак почна да се ликае. За 6 лева не може да се енчантна на нищо. Маш учира сега на XP Grinder да си направя малко XP, да може да се енчантна на още един тъп меч, защото то не върши за нищо. Чакай, ма аз. О, да, наясвам се. Яс. Сега слизаме надолу, нацепим зомбита. О, да. Няма нищо. Какво правиш ти тука, бе? А трябва да загасим светлините. Какво правиш ти тука, е? Кове? А какво правиш, бе? Ай, не мисли, бе, зомбито, е, ей! Експито е за мене, бе, ей! Само за експито тих. Форми. Абе, искам форми, бе. Че по-висок лево, бе. Форми, бе, форми. Е, виж, форми. А, така, тук ще има още една страна. А, да, така се разбираме. Съгласен ли си? А, ми да. Ииии, как му нази така да мълчиш? Аз ли бе? Хубаво, хай така. И ти си по единия ъгъл, аз съм в другия, хай. За мене. Е, мачай, ти бъде по-натам, бе. Ти тука... Що ми взе експито, е? Мамка ти. Не! Ще трясна два шамара. А, ще ти трясна и 100 шамара. А! Мани са тука. Марш! Абе, за мене, бе! Абе, добре, бе, аз не го удрям, бе! О, пусна ми Iron! Iron Helmet ми пусна то! Вау. Виж, пусна ми Iron Helmet, бе, добре, бе! Чакай. Пусна ми Iron Helmet, зомбито! Хубаво, чакай, то беше може... Ехо! Абе, добре, бе! Пусни си микрофона! Не как? Те чувам въобще! Да, бе, да, не ме чуваш. Ми да, те всички идват при тебе, защото монстър спаунера... Всичко при тебе идва. За какво дойде тука? Е, що ти искам да го разширя? Тука нищо сториш, те зомбитата падат и падат натам. Аз искам да го разширя нарочно. Пусни си микрофона! Абе, ти ма чуваш! А, как може да тук да слушаш такива, бе? Толкова си нямаш коблстон. Ми няма, маме. Искам аз да потребя, бе, само 30. На се! Абе, тука съм, бе! Бах, ти жалки епизоди. То почна да ме плаши. Тука съм! Що е? Що да е предсакан? А, чува! Не ми взимай меча! А, чай си, не. Абе, как да не ме чуваш, бе? Не те чувам, не си си пуснал микрофона, сериозно тоя път. О, мага, бе, извинявай, човек, извинявай, ма... Тука ми се е въгнало нещо, автоматично ми се е заглушил. Извинявай. What the fuck, падна лопата. Ами, знам, падат само етикия, на мене ми падна шлем. Знам.
Чак го покрия с кобълстон. Наистина не те чувах, нещо беше станало. Да, не, знам, знам, разбрах, извиняй, аз помисля... О, Айрон, аз помисля... извиняй, то наистина нещо ми се заглушило изведнъж. И викам, че да не казвам какво епизод, защото ця... всички ми влияха в стаята, зато изведнъж да мълчах. Да, бе, спокойно, на мен ми се случило. Да. И после ти се карат как не си могъл да отделиш време за семейството, клиповете мога ги правиш всеки ден. Да. Ай, очевидното, и на мен така. Чакай, ще направя един крафтинг тук. Ай, тук ще усва. О, да! О, да, беби. Ама това тук не е хубаво да стои. Добре, ти кой левел си? Третия, почти четвърти. Ами аз съм седми. Добре, ти заставай и тук, където е, където го... Ако може да не му удари. Ти застани някъде, аз застана на другаде и така ще ги бием. Да, аре, аз съм тук. Добре, хай, двамата е така. Ай, двамата от един ъгъл, за да мога да убиваме с по два удара. Един. По-бързо да ги убиваме. Аре. Аре, ела пълна тука. Аз съм с демаги. Прикути! Аре, удари го. Аз си му диамантен меч, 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 клеш. Така справим, един я убива и взима експито, другия убива и пак другия взима експито и така ще се редуваме. Добре. Е, браво! Един я убива зомбито, а другия в къстея ще бъде убива следващото зомби. Не, ме хубаво, хай. Чайте, че тук хора... Ще ми дадеш ли ония шлем, защото аз нямам шлем? Ето. Омага. Аз го взех сколко. О, чай! Чай, експито ми нали път дойде при тебе, тъй че ти ще замине. Добре. Аре бе, а така. Сега си ти. Аре бе, аре бе. А, сетих се. Той ще го разширим още малко. Е така. Скивай, не е какво бе. Бах, ти разширени глас, бе. Чакай малко. Там... Чакай, аз си го направя на хард. Чай, ти си го цепитал с. Цепи го цепитал. Айде го направим на хард, за да може да идват повече зомбита тука за експи. Добре, ма, чакай, ма, ти трябва да направиш ли смисъл сервера да го спеш или нещо такова? А? Не бе, настройваш се на колкото искаш. Ама не дей ходи там. Не бе, аз искам тук да пусна, да направя още малко решение. А, така. Че да бе вече тук. Baby, she's over. Настроено ли е на хард? Ами аз съм го направил моето на хард. Чай да пробвам така, може ли? Не става. Ей, меч ти пусна! Знам. Айрон. На мен не ми трябва 7 диамантен. О, не е. О, не е. На мен ми трябва и на мен диамантен, ама аз после ще си направя. Демек в другия сезон, също. Аре бе, по-много малко идва, чайто се за тебе. По-много малко идва. Ебе, за тебе, бе, аз миналия път ти обрах експит, пък ти взе меча. А бейби шейс, ох, аре, много бално се спамват, бе. Много тъпо. А ето и за защитата на меча за коса ползва, бе. Кът цъкнеш 10 бутон. Опа, чакай. А? Мисля, че знам, бе. И аз не знам. Нищо не става, е, виж. Е, така мога да правиш, виж, срещу камъка, ако натиснеш и левия и десния бутон едновременно и... Той не е само срещу камък. И то за хвостата им е.
Мислиш, че знам. Ще е малко. А, ама тут е купа по-бързо. Чакайте за мен, дърписа, дърписа. Да, така купа е бързо. Да. По-бързо. Отколкото обикновено. Айде, това се за тебе. Окей. Ама аз си го трепя с нормален меч, защото... По-добре, хай. Baby, she's over. Аз ще имам да правя още една къщичка. За кони, бе? Ами, сега да стана 11 лева и ще направя още една къщичка. Чай да се мине, дърфиса? Да, бе, моби го. Ама, дърфиса. Ще дай при тебе експит. Не за друго. А, 5 лева съм. Ай, поне 8 да стана, че... Аз съм 8-ми. Да се енчантна меча. Човек трябва да спрем осветлението и се спамат повече. О, спанаха са двама! Взе ли някакво експи? Да бе, аз се взех. Чай, да, да си за мен. Добре. Добре, ще помогна. Добре, аз да... Имаш ли храна? Имам един хляб. Аз имам такива и огриски от зомбитата. Thank you, че го трепиш, ама ако може експито форми. Да, за теб беше. Някой ти пише в Game Ranger-а. Да, бе, да. На тем ти пиша, на мен никой не ми пиша. Аз дори не съм спуснал Game Ranger-а. Нещо се чуе едно трррррр. Ама аз дори не съм спуснал Game Ranger-а. Кой ме взима повече? Тоя? Или тоя? Втория ми взима две сърца. Първия едно. Я диамантиния меч колко взима? Едно и половина. Да, ама ти се с някаква железна броня и моя даже не е чадна. То се за мен е дърми. Да, но ти имаш и златни обувки. И златни панталони. Знам ме, аз съм златен. Златен. Кой лева си вече? Почти 6. Аз почти 9. Искам меча ми да има fire respect. Това са за тебе. Да бе, окей. Ай то, като го шиби. Пъс! Аз стана ли 9 и ще се кача горе да пробвам да енчант на нещо? Аз късна 7 ще се кача. 8 ден. Чин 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 чин. Много ме радва как копа меча е така. Аре бе, има зомби! Оу, чай! Дръп бе! Аре бе! Толкова смако. Ииии, човек, половин от едно квадратче ми остана, за да стана 5 лева. Половин. Кой лева? За да стана 6 лева. Половин ми остана, половин. И на мен половин ми остана за 9, аз вече съм 9. Добре, аре, качвай се. О, ес, тък отвезвам се за мене. Елате ми, кучки. Кучки бей. Бай, тука доста си го блокирал. Имаш някаква кирка да ми дадеш? Да, имам... Дай ми, аз ще ти се върна, обещавам. Дай ми, ето ми. Стея после в моя чест. Добре. Ела те, бе, тъпи зомбита, момбита. Ай, така трябва да е тук. Вай, си го ройнал! Кво си пипал тука, е? Къде, бе? Е, вай, тука си го направил, лом. Сяло, такова. А, той ли, бе? Пс, де я знам.
Що си го ройна, бе? Това ми бе пътя за... Аз тук ще поизчакам малко зомбите да дадат. Ама смисъл няма ги ципя, ще изчакам да дойдат. Много. А кирката си ти остава в твоя чест? Добре. И се завръщаме, не знам точно как и защо ми се беше спрял в рапса. Не знам дори за колко време ми се бил спрял. И ще имаме още 10 минути и ще спираме. Още 5. 10. Чакайте, пичове, ще се пусна за малко на креатив. Вай, мен не ми стига... Не ми стига... Ето ги, зомбитата! Те са се пускали върху... Върху... Това! Мале, чакай! Ох, мале, тук беше чупено. Тук за сега... Айде пак! Чай, поне оттатъка ще дигнат нашите. Добре, вече на горния етаж са ни честуете, защото на мен ми свърши. Добре. Така, тук... Охо, 5 зомбита! Човек, изгасих съедините и сядам 5 зомбита тук при мене. Казах ти, че трябва да угасим точовете и се спалват много. По-много ли се спалват? Да, аз сега имах тук 5 зомбита при мене. Еме се... Ей, сега сега убих 3 и пак станаха. 5. Еме сега ще направя меч и идвам. Ще го енчантхъна. Тоест тук нещо е заседнал, не мога да го трепя. Аз ставам 10 лева. Е ти много бързо качваш лева ли? Еми сега съм 8. Аз идвам и аз трябва да кача лева ли, защото така не ми ги... не ми го приема. Ще се взема ония неинчант нация, ще се взема 2 други меча и ще дойда. Добре, ти кой левел си вече? 8.5. Аз като дойда вече ще си по-голям левел, така че моля малко да ми дадеш и аз да потрепя. Давай, ти ще трепиш. Аз и се ставам 10 и качвам се с енчантова меча. Ами аз трябва да стана 11 или 12. Абе, я ще го направя 15. Да, бе, много идват. Чакай. При малко дойдоха 5. Те просто засядат над това, над той. Над той засяда. Чакай малко. Аз искам да се кача горе, ама ще е читърско, защото е на креатив. Искам да се кача горе и да ги бутна за да паднат. Да, оставих ти кирката, ти имаш още една? Не. Ми ще читна на дърва на кирка. Виж за теб, чакай метър, писа! Вай, те са доста, бе. Не ми кради експит. Видях, те просто засядат горе. Добре, ще взема една дървена кирка и ще отида при тях. Чакай, дай ми я. Тя пак се дойде при тебе. Добре. Ей, сега ще ви върши. Ей, сега пак планаха 3 зомбита, what the fuck. Добре. Не бе, чакай, експито, дай ми го за мене, please. А, така. Мерси. Не мога за мен, Никой нищо не се закача, бе. Някакво зомби не се закачило. Има ли торчове там? Трябва да загасим. Никакви торчове не. Е, но реално се спават по повече. Е, видяли. Чай, не ми ги взимай! Плиз. А, тъй. И тъй става.
Колко вече? Кой левел си? Девети човек, оставят ми три такива, три. Моля се, не ми ги взимай, чакай. Остей сега да падни. О, едно само трябва да падни. Е, добре, ай, две. Издигам лево. Аре, бе. Падайте. А, ето ги. Аре, виж, че ти ги привличам да дойдат към тебе. Да, бе, виждам. Не съм слепок. Вземи експито. Не към мен. Човек! Точно едно малинко ми остана. Сега трябва да чакам някой за бил зомби да дойде. О! Остави ги. Мани са. Айде, ето бе! Кой ми бе каже? Е, виж колко ма напада тука. Аре бе, остави го бе! Всичко те експито е при тебе. Ай, ще... Пак не ми се качи лево! Ни го барай! Е, виж, стоя в въгъл. Ти стоиш в въгъл, а сялото експлуатили при тебе, при мен нищо. Ох, най-накрая да си лево. Толкова много нерви, нервната ми система се спука. Първо, нервната система не може да се спука. Знам. Знаеш ти. Не знам, просто ще го. Колкото аз разбирам от ядрена физика. Days are over. Oh my god. I just a little. What's up, Abba? Чакай, 8-9, само 10 не стана. Арми, 8-9, а, най-накрай! Е, так му 10 без диска го махнах. А. Кнокбек едно. Това е шко тебе. Ко ме интересува, бе? Важното е, че енчантнато ще взима повече. А, ще взима повече, 3-6. Трябваше ще го енчантниш на нищо, хубаво. И това ще бъде за този епизод. Аз бях Чукан Скам.